вечерница в небото, една бе в село Ралица девойка, и цяло село лудо бе по нея. Сиротно чедо беше тя. От коря замина нейни татко по горбет. Замина и ни вест, ни кост от него. А майка й отведоха с дене кахари в гроба. Ралица остана при леля си, като свое чедо я тя отгледа. Гърлицата, както отглежда своя рожба, докато се накрила, самичка тя възмогне. От беж бунарни с пълни бели менци тя при вечер се връщаше с другарки. Спревареха кой през кой вода да й напи. А в празник на коро, кой не луди до нея да се хване. Че мъдри поглед бе западнал като мъгла на всички на душата и мислите им все около нея се вияха, кат сърмени колано кръшната и тънка половина. Блазе и хубост, казваха едни. Блазе, комуто на честа се падне, обаждаха се други. А с глава посвиваха пък трети, век живели, свято познали, шепник изниско. Блазе, ей, кабилни край не е на хубаво да води тая хубост. За Ралица залиташе най-вече стоичко влаха, заможен и личен ерген, един на майка и баща. Но ней сърцето беше дало вест и тегнеше душата й към други. При мамелия бяха содене на Ива Бойкин ваклите очи и думите му благи, като ранна роса при пролет. Вреди ли на вреда, че сиромаха Иво? Двама лика и прилика, един за други родени, един от друг залюбени не чудо. Той беше строен явор столоват, тя тънка вита кършена лоза. Лоза се около явора обви, около Ива Ралица девойка. Кръстов ден мина, по поля и дома се работа привършваха. Ей, остри горняк повя, гората пожълтя, напуснати посърнаха полята. У Ралица ходиха китни свати и чу се вест ни селото, че наскоро ще и сватба. Дружки и недружки у Ралица на добър час вървяха и всички тя посрещаше за смяна и тънки дари стелеше пред тях и охолно разправяше на всички, що й лежеше драго на сърце. Сърце прелива като пълна чаша, улелени дворове широки, като че слънце грееше. И всички, що Ралица споходиха, оттам излазеха, като че ли и тях да бе огряло слънце. Ала слънце, що за едните и драголюбно греи, на други мрак сгъстява на душата. И мрако взе душата на стоичка. Ни сън за него имаше, ни отдих. Изкиташе се все навъсен той, на цели свят като че гневен. Вред той Ралица все дебнеше да срещне. Ей, при вечер веднъж му падна сгода на беж бунар. Той излегом пристъпи и се запря за чучура. Когато приведена над поставът, сама там Ралица си писаните стомни изплакваше. Тя втора стомна сложи под чучурчето. Първата вече пълна и справи се да сложи от страна. И тъй застана в миг, като вкопана. Обади се тогас оттам стоичко. От коля търся слука да ти дам, скъп армакан. Огърлица робета, а, Ралице! И тутък си извади спазвата си златен нани стой и го подаде. Очи не възведе да го погледне, пребледняла тя и не пророни слисана ни дума. Наречени се за теб, отново пристъпвайки към нея, той повтори. Не всичко бе наречено за мене, отвърна тихо Ралица и сегна препълнената стомна да отнеме.
Ръката й тогава залови и остреля с тъмен поглед той. И троснато отново той подзе. За теб така, така ли е за мен? На мен е обречено сърце ти. То ще е мое или ничие. Пусни! Сърцето силом се не взема. Не е то пита. То се не ломи. Извика тя. Изви се, отърва се и спусна се набързо низ брега. След нея дълго-дълго гледа той и недобър гореше плам в очи му. И паметта му мисли зли обзеха. Зашло бе вече слънце и бързо вечерни сенки падаха. Възбряг възпираха отдолу закъснели за бежбунар девойки и далеч разпръскваше се охолни им смях. И с друг път сви стоичко и полека към село се пъти. Много дни се от тогава минаха. И много неща през тия много дни. Ей, вече великденските пости превалиха. Разтикваше се зимата. И всичко миришеше на млада пролет. Само мъглива есен гнездеше се още в душата на Стоичко влаха, че отдавна вече Ралица и Иво, мъж и жена, живееха честито. Зовеше той мое пиле, поглед от нея не отвождайки, като свое скъпо ненагледно благо. И не смъгли му щастието нищо, ни думите на Раница, когато тя за Стоичко всичко му разправи, ни тъмни негов поглед изпод вежди при всяка среща мята неприветно. А радостта на Ивовата майка ни споделил би никой ни постигнал. И всякой гост Ралица бе драг и радушно причакан гост. На всички, кой знае как, усмивката и крехка допадаше. Тъй ведрата зорница допада на стопани ранобудни. Не е ли тя на ясни дни благ вестник? Ех, хубава усмивка беше тя. И с тази усмивка при вечер веднъж говореше невястата на Ива, приседнала край огъня до него. Защо ли се забави майката й? Довча ще втаса хляба и за рана ще имаш топъл за гората. Ранко нал ще излезеш. Ранко, мое пиле, не ще ли ти се ранко да изляза? Отвърна той с усмивка дяволита, като към нея се изви. Пък ти! То вече, каза тя, и причерви се свенливо. Двамата млъкнаха за час. На огъня притули съчки тя, а той се взря в камината нагоре. А вихара, като пътник закъснял, на прозорците блъскаше, виеше и свиреше през ниския комин. Стояха дълго мълком те така, и този път пръв Иво се обади. Обате ви останала е майка. Ще трябва да се иде, че навън я чуй каква е хала разбесняла. Пред вратнята завяло и до коляно, се Ралица обади, веч когато отвори той вратата да излезе. Но той не чу, набързо дръпнал пак да я затвори, че го сипна буйна виелица в очите. Шепи сняг от стрехи наиде скрабил и вкъщи да се премъкне хукнала несвясно, не задържа тя Ива. С ръчен мах от себе си отърси той снегът и възкриви към хляба, по-напред воловете да понагледа пътя. Я гледай, чак и вратнята разтворя. Затрупа я с трупа си! Троснат глас до него се обади. И докле да се досети Иво, лют ханджар се вби в гърди му. Дигна той ръка изохка и се люшна на земята. И повторно в гърди му, кът вби ханджара, викна стръвни убиец.
мене нейни думи, тебе моя нож. Сърцето, що се не ломи, за мене ще да е цяло. И прескокна той през трупа и изчезна в тъмнината, зловещо дето вихара виеше. Нощта погълна глухи стон на Ива, а като че ли слаб, едва досетен ек, и сърцето ралица досегна, неясен ек и несъзнан, тъй както в гората гръм далечен от ловец на птичка си в сърцето отзовава. За миг тя се услуша и отново я мисълта за утре пак обзе. Седеше тя прибрана тихо в къта, край огъня, когато се почука на прозорчето излек. Скокна тя и вратнята отвори. Добър вечер, невясто Ралко, мала пък вихрушка. Бързо издума старата, чемберката отви и го от сняко търси. Ха, затвори, че втичето ще фръкне. Не е ли Иво от подире? Иво, къде се по тази вихрушка, дявол? И ней разправи ралица и плахо погледна я. Ей, някъде по път ще бъдем се разминали. Изниско ней старата отвърна и повтори. Отдавна ли излезе? Не, отскоро. Спогледаха се мълком те и мълком край огъня приседнаха да чакат. Полека-лека вятърът утихна и рядко само чуваха се бързи отвън из пътя стъпки и далеч заглъхваха. А тропата от тях задълго се оттекваше в сърца им. И нещо тежко, тъмно се полека въземаше и таеше в душа им, като на лято дъжд, кога в полето лежат вън златни снопи неприбрани. Тъй мина час и друг, а все нема очаквани от тях да се завърне. И наведнъж, поджегнали ги мисъл нечакана, те скокнаха и двете и литнаха на потръс. Пред вратата те зърнаха полузавени стъпки и като че ли нещо ги повлече нататък, закривиха. Тъмнината зад зинарите вратни на обора на трупа Иво в ралица се спрепна и звик върху му падна во несвяст. Далеч и близо в глъхналата нощ разлаяха се псета. Глъч се дигна и стекоха се оближни съседи на писъка у Ивови. Блещук на фенерче сред навалицата. Слабо огрея то прегърченият труп, зад прага възнак повален, с широко изцъклени и безжизнени очи. И него списък прегръщаха жените. Отнесоха съседи и в къщи. А сутринта отнесоха го свой на гробищата, на вечната му къща. Пожалиха за чуждо чужди хора, пожалиха за ралица, за Ива, покаяха и старата му майка. Покаткаха, къпи и кой ще бъде? Па скоро и забравиха. Една не го забрави старата му майка и наскоро при пролет се помина. При синов гроб отвори си и майчи. Един до друг те легнаха в земята и на сърцето ралица. Злочеста една за двама остана да жали, на гробовете им да реди. Начесто западаше и мисъл за стоичка. Западаше и, Божичко, нима.
и можници побиваха хладни. А сам стоичко, заради когото и хората пошушноваха нещо, след Тимовата смърт на 2-3 пъти се покръчмите мярна и без вест подир това на някъде забягна. През сълзи тя не видя пролетта, в тъга не сети лятото как мина и дойде есен. Есента доби тя момчена рожба, радостна сълзаво пороя на скърбите и падна. Дни минаха и много мина с тях. Тъй както свива модрия седянко цветец, когато слънцето залезе, и тъй сърцето ралица се сви, прибрало спомен скъп за ясни дни. Живей сиротно своето сираче живот, неволен тя сега. Радей по чужди къщи, бъхти се весь ден и пряз нощ я над хурката заваря. Но в ваклите очи на своята рожба, когато тя се вгледа и познай в тях Ива, до сърце си го притисне и пак оная хубава усмивка на устните й цъфва, от живота ненадломена, с несломено сърце.